Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Гюрканов се интересува от това, какви са заплатите на пилотите от Хамилтън до Шумахер, дали всяка спечелена точка, особено при по-младите и по-малките отбори, има бонуси, каква е премията на световния шампион. Аз мисля, че доста таблици, доста пъти сме публикували тази информация, която излиза за това горе-долу какви са заплатите на пилотите във формулата. Не е, че всичко това трябва да се приема на 100% като чиста монета, защото договорите са строго конфиденциални, имат различни клаузи, различен начин по който се формира възнаграждението на пилота. Но ако приемем така широко разпространената информация за това, че заплатите варират от приблизително 50 на милиона долара за Хамилтън, вероятно за Верстапен, ако той е на топ ниво, защото при него примерно бонусите в договора са с много голяма тежест, но приблизително от тази сума до половин милион при пилотите, които са в дъното на решетката, примерно Мик Шумахер. Зависи вече от това по какъв начин е подписан контракта, защото част от спонсорите, да речем, както беше случая с Никита Мазеп, им плащат издръжката на целия отбор. Той взима една заплата, която е само част от това, което реално спонсорите, които той е довел, дават на екипа. Но трудно е да се каже точно кой колко взима, защото, да речем, базите са приблизително 5, 6, 7, 10 милиона и около тях в 90% от договорите има бонуси за спечелване на точка, спечелване на победа, спечелване на някакъв вид така награда, титла или как да кажем, на първите топ 3. Всяко това е, всеки договор е много различен и за съжаление не нямаме достъпа до тях, така както на времето имаше много по-голяма яснота за това как пилотите получават своите пари, защото те получаваха пари от организаторите. И там имаше една таблица, нали, както е в тениса, награден фонд. Примерно печелиш Гран При на Италия, 100 000 долара, втория взима 50, 60 и така нататък. Всеки взима някакви водиуси, толкова и толкова обиколки, печелиш ти и тия пари. Това е от организатора. Твоя договор, да речем, с отбора е на стойност някаква. И в крайна сметка ти тези приходи бяха много ясни. Спомням си, че да речем края на 80-те години Нелсън Пике беше първия, който взе 1 милион долара за едно състезание, защото той имаше договор, да речем, с Бенетон тогава, Бенетон за 100 000 долара на точка. 9 точки бяха в при спечелването на победа и 100 000 долара за премия за наградата. После Сена 93-та година подписа договор с Макларен, състезание за състезание, който също беше по 1 милион на състезание, защото той, нали, колебаше, се искаше да отиде в Уилямс, нямаше как да стане, защото Прост беше там. И тези договори тогава предизвикваха страхотен интерес, огромно влияние, огромно внимание. Постепенно започнаха премиите да растат и сега горе-долу сме в етап, в който имаме някаква информация и парите са съвсем, съвсем различни. Защото да речем Джеки Стюарт 73-та година взе 120 000 паунда за титулата си. Но в уния години пък и 100 000 паунда си бяха много пари. Така с парите в формулата и бюджетите на екипите за момента. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.